Здравейте, зрители и последователи на канала ми Щастливи съдби. Днес в това видео искам да ви дам един кратък ритуал за късмет и успех, който е много лесен. Това е наричане, което много добре работи. Прави се един път в седмицата и аз ви препоръчвам да го направите в понеделник. Т.е. да го правите всеки понеделник. Всички ваши въпроси, желания, начинания с помощта на този ритуал ще започнат да се изпълняват. Съдбата, късмета и успеха винаги ще бъдат на ваша страна. Какво трябва да направите? Както казах, ритуалът не е сложен, много е лесен за изпълнение, но много бързо работи и е много мощен. Рано сутринта, когато сте се събудили и сте си взели сутрешния тоалет, е нужно да отидете до огледалото ви и да застанете пред огледалото. И да кажете следните изречения 3 пъти. Имам късмет и успех, съдбата е в моите ръце. Всичко е под мой контрол, всичко, което съм планирала, се сбъдна. Аз съм силна, аз съм уверена. Съперниците са далеч от мен, проблемите са вън от мен. Така е, истина, заклето, благодаря, благодаря, благодаря. След като кажете това наричане 3 пъти, след това взимате един чист парцал и забърсвате огледалото с дясната си ръка. И продължавате, след като сте направили всичко, вашите ежедневни дейности. Ритуалът е, както казах, силен. Самата аз го правя и на мене ми помага. Повярвайте, направете го и сами ще се убедите. Аз ви желая успех и късмет във всичко, което искате да ви се сбъдне. Бъдете здрави и щастливи, вие и вашите семейства, и до скоро!